Слънцето. Една гигантска топка от горящ газ. То доминира нашето небе. Но Слънцето е много повече от просто ярка светлина. То е източникът на енергия за нашата планета. Без Слънцето нямаше да има живот на Земята. От хилядолетия хората гледат към Слънцето с възхищение. То е извор на чудеса. То е извор на научни изследвания. В това есе ще пътуваме до центъра на нашата Слънчева система. Ще изследваме очарователните дейности на нашето Слънце. Ще научим как Слънцето генерира своята огромна енергия. Ще открием как тази енергия пътува на огромни разстояния. И накрая ще разгледаме дълбокото въздействие, което Слънцето оказва върху нашата планета и всички нейни обитатели. Присъединете се към мен в това пътешествие на открития. Нека разгадаем мистериите на нашата собствена звезда. Слънцето е масивна сфера от изключително горещ газ. Състои се предимно от водород и хелий. Това са двата най-леки елемента във Вселената. Огромната гравитация на Слънцето държи този газ заедно. Тя създава интензивно налягане и топлина в неговото ядро. Слънцето е структурирано на слоеве. Всеки слой има уникални свойства. В самия център се намира ядрото. Там се генерира енергията на Слънцето. Около ядрото е разположена радиационната зона. Енергията се движи бавно през този слой. Следва конвективната зона. Тук горещият газ се издига, а по-хладният газ потъва. Това създава ефект на кипене. И накрая стигаме до видимата повърхност на Слънцето, фотосферата. Това е слоят, който виждаме от Земята. Дълбоко в ядрото на Слънцето се извършва процес с невъобразима мощ – ядрен синтез. Тук, под невъобразимо налягане и топлина, атомите на водорода се сливат. Те се сливат, за да образуват хелий. Този процес освобождава огромни количества енергия. Тази енергия е това, което захранва Слънцето. Тя е източникът на неговата светлина и топлина. Синтезът е непрекъснат процес, той се случва от милиарди години. Представете си Слънцето като гигантски ядрен реактор. Той превръща материята в енергия. Този процес е невероятно ефикасен. Малко количество материя може да създаде огромно количество енергия. Това ето прави Слънцето толкова мощна сила. Четвърти раздел – пътуване през слоевете, как се ражда слънчевата светлина. Енергията, освободена в ядрото, трябва да достигне до повърхността. Това пътуване отнема много време. В радиационната зона енергията се движи навън като фотони. Това са малки пакетчета светлинна енергия. Фотоните се блъскат, поемайки случайен път. Необходими са стотици хиляди години, за да излязат фотоните от радиационната зона. Щом достигнат конвективната зона, пътуването се ускорява. Тук горещият газ пренася енергията нагоре. Това е подобно на начина, по който топлината се издига във вряща тенджера с вода. Когато горещият газ достигне фотосферата, той се охлажда и потъва обратно надолу. Това създава ефект на кипене. Ние можем да видим това кипене като гранули по повърхността на Слънцето. От фотосферата енергията най-накрая се освобождава в космоса. Тя пътува като слънчева светлина. Пети раздел – прегръдката на Слънцето, топлина, светлина и живот. Слънчевата светлина облива нашата планета с топлина и светлина. Тя е от съществено значение за живота. Растенията използват слънчевата светлина, за да създават храна чрез фотосинтеза. Този процес освобождава кислород в атмосферата. Това е самият въздух, който дишаме. Слънчевата светлина движи и нашите метеорологични модели. Тя затопля земната повърхност неравномерно. Това създава вятър и океански течения. Тези течения разпределят топлината по целия свят. Те регулират нашия климат. Енергията на Слънцето се улавя от слънчеви панели. Ние я превръщаме в електричество. Това осигурява чист и възобновяем източник на енергия. Слънцето по същество ни поддържа по безброй начини. Шести раздел – влиянието на нашата звезда, климатът и отвъд него. Активността на Слънцето не е постоянна. То преминава през цикли. Тези цикли могат да повлияят на климата на Земята. Слънчевите петна, например, са по-хладни области по повърхността на Слънцето. Те се причиняват от вариации в магнитното поле на Слънцето. Броят на слънчевите петна се увеличава и намалява през един 10-годишен цикъл. Тези колебания могат да окажат фини ефекти върху климата на Земята.
Учените все още изучават сложната връзка между Слънцето и нашата планета. Слънчевите изригвания и изхвърлянията на коронална маса са експлозивни събития на Слънцето. Те освобождават огромни количества енергия и заредени частици в космоса. Тези събития могат да нарушат спътниците и електропреносните мрежи на Земята. Разбирането и прогнозирането на слънчевата активност е от решаващо значение за защитата на нашите технологии. Седми раздел – Вселена от звезди. Любопитството никога не залязва. Слънцето е само една от милиардите звезди в нашата галактика. Всяка звезда е гигантски реактор за синтез, генериращ светлина и топлина. Някои звезди са много по-големи и по-горещи от нашето Слънце. Други са по-малки и по-хладни. Изучавайки Слънцето, ние придобиваме по-дълбоко разбиране за звездите като цяло. Учим за процесите, които движат тяхната еволюция. Също така получаваме представа за образуването на планети и потенциала за живот другаде във Вселената. Слънцето е постоянно напомняне за необятността и чудесата на космоса. То ни вдъхновява да изследваме, да учим и да разгадаем мистериите на Вселената. Така че следващия път, когато усетите топлината на Слънцето по лицето си, спомнете си за невероятното пътуване, което е довело тази енергия до вас. Това е пътуване от милиарди години, от сърцето на една звезда до дланата на вашата ръка.